болят ви краката, оттичат. Какво можете да направите набързо, ако нямате масажор за крака или нещо подобно? На времето нашите баби и дядовци са използвали кочание с царевица. Ако обаче нямате дори и това вкъщи, какво можете да ползвате? Нещо, което има във всяка къща и е лесно да се ползва. Бутилки с вода. Можете да ползвате бутилки, слагате ги под стъпалата и започвате да ги търкаляте. Така си правите и вътрешен масаж на органите. Какво друго можете да направите? Дигнете краката на стената и може да започнете да правите масаж с единия крак върху другия. Ще подпомогнете спадането на оттоците. Последвайте ме, за да видите и чуете и други съвети.